Мегалитът Кутела е доста голям и издълбан от човешка ръка. Височината му е 1,5 метра, дълбочината 1,10 метра, а стените са дебели 40 см. На поставените наоколо табели е изписано, че мегалитът е от 9 век. Това обаче не е точно доказано. За интересния феномен разказа краеведът Иван Муевски. Кутела е възстановен 1967 година от археолога Христо Джамбов, който е родом от Розовец. За първи път за него са писали брата Шкорпио. Те го откриват и му дават названието като някакво светилище. Той тогава е бил разцепен, мисля, че на три парчета, като археолога на практика го сглобява. Когато прави своите изследвания Христо Джамбов, това, което аз знам е, че на базата на някаква намерена, някакви останки от някакъв биологичен материал, чувал съм за останали семена от пшеница, при направения анализ се установява, че това е някъде около 9 век. Страни от Кутела на камък нечия ръка е изписала кръст и християнски надпис на новобългарски, но анализи сочат, че обектът е по-стари от християнството. Но се появи една снимка от древния град Угарит в Сирия, в която има абсолютно същия кутел в средата на развалините. С една много малка подробност. Има още един борт отгоре върху самата чаша, но тя има абсолютно същи характерни дръжки и така нататък. Това, което сме успели да продължим като изследване, да разберем, че тамошните съдове са се използвали някъде, някога за приготвянето и съхранението на някакъв древен вид бира, който е бил свързан с определен обряд. По всяка вероятност, нашия съд е също, защото категорични са тракулостите, които казват, че това не е щерна, позната от тракийските светилища. Категорично не е това. Същия този съд, който вие сте видяли, има и своя капак. Някога, когато са правили възстановката, местен човек от Розовец просто го е взел и си го е сложил на пътеката в двора. Винаги е готов да го предаде, стига да има някакво развитие. От доста време се опитваме да привлечем вниманието на египтолози, които да дойдат да изследват обекта. Имахме на времето разговор с такъв специалист, който всъщност ни наведи на посоката да търсим някъде в района на Сирия такива предмети. Дали около средногорския кутел са се разигравали Дионисиеви мистерии, орфически практики или горски кръщенета, думата имат специалистите.